Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е епизод номер 4 на нашата поредица на PES14 Become a Legend. Избрани сме за стартовете единисторка в матча по-точно срещу Хановер, където ще играем на лявото крило, ляв халф, така ще го кажем, защото не е крило, крилото е малко по-напреде. Да, като цяло се надявам да се представя добре, защото напоследък така получих няколко шанса в Айнтрахт Брауншвайг и се надявам да ги оползотворя и да вкарам поне първият си гол вече, защото трябва да вкарам. Двобоя започва матча за Бундеслигата, ние се намираме в средата на таблицата, не мисля, че се борим да не изпаднем, но не знам как точно вървим, но средата на таблицата, там е нашето място. Този път не съм капитан, така че да. Нека да видим какво ще стане. Оу, добро центриране! Ах, няма кой да го засече. Точно на края на полувремето. Много хубаво центриране, но няма кой да го засече. Приключва първото полувреме при резултат 0 на 0 с много хубаво центриране. Много хубаво успях да центрирам в края на полувремето, но никой не засече. 0 на 0. Край на матча, дори и без мене, аз бях сменен отново в същата минута, дори и без мене не успяха да направят нищо. Безинтересен матч, но важното е, че взех играч на матча. Чисто и просто тук може да вземеш играч на матча, само ако я подаш и гледаш пасовете да не са ти грешни, което всъщност е доста важно, но не мисля, че направих. Не направих нито удар, така че смятайте за какво става въпрос. Вижте. Удари всъщност нямаме, ето пас е с 8 и от 9 всъщност и от тях 8 са... Да, 19 км, много съм бърз, бе! Извън състава съм за матча срещу Штутгарт, така е решил треньора, няма да спорвам неговото решение. Но срещу Нюрнберг ще стартирам и мисля, че е време за малка промяна в нашото... Добре, защо не мога да сетя облик, нашия облик, айде така ще го наречем. Косата, като коса имам предвид, не е нещо друго. Мисля да я направя нещо от стила много късичко. Какво ще рече това? Нямам се на преста. Нещо от сорта на с някакви лентички, нещо така якочко да изглежда. Не е плешив. Не е плешив. Това ли са вариациите? Нещо гангстерско исках да има, но... Спешъл, така. В спешъл ще има някакви невероятни прически, предполагам. Какво за бога? Я си представете да имах такава прическа. Ще ми се, наистина, честно да ви кажа, ако имах достатъчно дълга коса, за да си направя расти, на секундата бих си направил расти. Просто не знам какво има в тия скапани расти, обаче супер много ме кефят. И честно ви кам, ако можех, с радост бих си... Да, не знам. Честно, супер много ме кефят такива някакви. Като видя някой с расти като цяло и ми става някакво много яко. Им чуш, всички са някакви стил Боб Марли. Но, наистина, ще бъде яко. Но, за съжаление, моята коса е някаква... Когато вятъра е духа, ако съм с малко по-дълго коса, когато вятъра духне и ми лети косата навсякъде. Така че, смятайте за какво стана въпрос. Тук сме домакини срещу Нюрнберг. То почти всичките стадиони са еднакви в Бундеслигата, така че, да. Обаче, трябва да победиме, което е най-важното. Защото тези три точки могат да ни помогнат много. Би! 1-0! Имах някакво действие тук в самата атака. Направих нещо, подадах паса, мисля, че там имаше и фаул дори, но... 1-0 за Айнтрахт Брауншвайг, Беларави. Тук виждате, поисках топката, тъй като видях, че има пространство, където мога да поискам. Получих я малко бавно, но все пак успях да я подам. Тук имаше фаул между другото.
Но няма значение, важното е, че успяхме да отбележим гол и водим с 1-0. Еми ще вкарат, глупаци. Нормално е да вкарат. Моите играчи са някакви много глупави. Сега, тук му я подавам. И той се бута в тях. И какво мога повече да направя? Отнемам я, подавам я и... едно на едно е на полувремето. Владеят те повече топката, но горе-долу е еднакво всичко това, което се случва. Смисъл, равностойни сме. Този път играх 90 минути, но единствено защото забрави да ме изкара компютър, тъй като нали нямаше такова. Но тук отново играч на матча, което добре. Предвид, че не направих почти нищо. Имах един удар, но той беше от центъра, така че той не се брои. Този път съм бягал по-бавно. Защо така? 90 минути, 25 докосване от топката. Общо взето слаб съм физически, виждате, от 7 възможни единоборства съм спечелил само 5, така че си имайте на представа за какво стана въпрос. Само 2, също си извинете, дори не и 5, 5 съм загубил. Но слаб физически, трябва да бачкаме, да дигаме яко фитнеса. Започвам още един матч, като старто, в стартовете ни сторка, но не знам къде ще играя. Ще разбера, наверно, по-нататък, така че да. Ще започна като ляво крило, това го разбрах. Ето ви отново, три мача мисля, че играем поред на този стадион. Не съм сигурен, така че си представите три отбора, от които един съм аз, един е нашия отбор. Се играят на същия стадион, така че... Hello! Welcome to Bundesliga. Така че, имате си на представа, виждате иначе всичките костюмчета, фенчета, ау. Много хубав екип имат. Боруся Мюнхенгладбах. Аре бе, вкарай я! Ах, малеле! За малко да изпусне най-чисто положение, което имахме в матча. Но Комбео успя да отбележи за 1-0. Аз там не знам какво правих наказателното. Нещо събутах с някой, ама не мога да си спомня точно с кой. Ема там скачам, иначе радвам се на гола, все едно съм направил нещо. Ся, ще ме видите тук, ето ма, мене. Бягам, бутам се в момента с някой. Тук идва някой. Ето, аз съм толкова далече от екшена, че си нямам на представа, но няма значение, поне вече водим се 1-0, което е добре. Изглежда, действам добре на отбора. И края на полувремето, направо няма смисъл да прекъсвам, така ще го изрежа. Имам жълт картон, което беше голяма грешка, иска да игра с топката и аз много мачове всъщност така се получава, тъй като реакциите ми все още са доста бавни и не съм свикнал с играта. О, сега! Терзиев! О, 2-0! Терзиев отбелязва! Каква атака! Какъв гол! Най-накрая първият гол в професионалната му кариера! Уху! Невероятна атака! Бързи докосвания до топката. Тук той игра с топката. Единственото нещо, което им беше бъв главата, беше да стигна колкото може по-напред. Изплашиме Саймен Джаксън или Кумбело, който е двамата, че няма да ме поде. Накрая ми я подаде, не бях в засада и невероятен завършващ удар. Виждате само какъв пас от Саймен. Не знам кой беше това, но само виждате овладяването. Поглед къде е вратаря. И е 2-0, Боруся Мюнхенгладбах. Да го духат! Ну и ме смениха, супер. Край на матча успяха да вкарат някакъв глупав гол, който абсолютно забравих да го снимам. Така че, да. Изобщо не е бука, обаче Кумбела този път е играч на матча, аз съм с рейтинг 6. What the fuck? Най-накрая обаче отбелязах първия си гол в професионалния футбол. Искам да бягам с 20 км в час. 79 минути съм изиграл. 2 удара, 1 във вратата, 10 паса, 4 успешни. Може би това е било моята гибел. Но все пак успях да отбележа, изобщо не ми пука. И в оверала се дигна с 1. Вече сме 74. Искам да си увелича стамината и... къде е силата? Тенасти. Да. Не знам къде се намира самата
Saving, speed, power in here, finishing left it pass. Physical. Strength виждате 64, само така че. Малко е. Малко е определено. Срещу Байер Леверкузен бяхме оставени извън състава. Малко предсакано е това, но какво можеш да направиш? Паднали сме с 4-0. Лошо. Мисля, че има още един мач до края на сезон, затова ще изчакаме Херта Берлин. Нека да видим всъщност, не съм сигурен. Колко мачове има. GK Controls. What the fuck? Даже не знаех, че... А, тук може между другото да съм и вратар, което... Е, интересно. Не, има още 3 мача. Може и повече да има, нямам се на представа. Да, тук също Вердер Бремен ще играеме. Не знам на каква позиция, не можах да видя. Може би трябваше да погледна. Много глупово от моя страна. Но ще си сменя обувките. Обувките, не, бутонките. Сега ще видим с кои, набързо ще ги сменя. Защото съм с теб, но искам малко разнообразие да има. Изглеждат им, че яко тези Hyper Venom, които са, но... Ще играя с... Къде са моите? Едни от любимите ми. Няма да сменям на Adidas все още, ще карам с... Ей тя, защото са яки. Не че ми отият кой знае колко, но ебал съм го. Последният матч от епизода е срещу Вердер Бремен на Айнтрахт Стадиум, където сме домакини. Хубав удар, хубав удар. Малко увеличих гейм спида. Тук хубав удар, но е далече от вратата. Не успях дори да оцеля близко до рамките, така че... Удар, ох, добро, добро подаване от моя страна, но мисля, че Кумбела не успя да направи хубав удар. Все пак, обаче, добро подаване от моя страна, така че това поне може да бъде добрата страна. Ей, йо, Джейсън! Края на полувремето, 0-0, с 1-2 мои удара и като цяло нищо по-интересно. Един хубав удар на моят партньор в атаката Кумбела, който не успя хубаво да оцели и почваме втори. Край на матча, 1-0 за Вердер Бремен с някои глупави решения на моите съотборници. Не мога да кажа, че беше слаб мач за мен, тъй като направих няколко хубави неща. Но наистина, ако имах малко повече физическа сила, щеше да бъде наистина много по-добре. Също Франкфурт не сме в състава, така или иначе, нека продължа напред, защото толкова ще бъдат епизодите за този епизод, но загубихме битката за Айнтрахт. Лошо и се насочваме само надолу, което не е хубаво, тъй като доста време не сме взимали, откакто последния гол вкарах всъщност не сме взимали победа, което беше миналия матч, помена. Нека да видим срещу Хамбургер ще играе ли. Кой е решил треньора? Ще играе, което е добре, но това ще стане в следващия епизод. Нека да видим колко остава до края на сезона. За световното... Остават 4 матча до края на сезона, предполагам, че ще играя в минимум 2 от тях, така че това е позитивното. В единия ще игра със сигурност, така че от другите 3 ще игра най-вероятно 2, но най-вероятно в следващия епизод ще приключим сезона, което ще бъде инфаркт, нали, 5-ти епизод, приключваме първи сезон. Надявам се, че този епизод ви е харесал, ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесате, абонирайте се. Вкарах най-накрая вече първият си гол в професионалният футбол, така че което е, нали, плюс за мене. Тук съм изиграл двойно мачовете, които играх в ФК Арока и да. Пожелавам приятен ден и ще се видим в следващия епизод. Чао!